Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Любомир Димитров изпраща два въпроса, свързани с Хамилтън, чийто фен е той. Първият от тези въпроси е свързан с това дали някои от техническите разработки на Мерцедес от последните години сега при новите правила ще могат да се използват, например системата DAS, и по какъв начин това, нали, може да даде някакви резултати и правилно ли беше поведението на Макс, примерно в състезанието на Монца миналата година. Мисля, че по втори въпрос доста сме говорили. Сега, по отношение на техническите директиви, не системата DAS специално няма да може да бъде използвана, защото тя още за 2021 година реално беше забранена от техническия регламент. Някои други нововведения от миналото вероятно отново ще бъдат интегрирани, използвани под една или друга форма изобщо в автомобилите. Спомнете си на времето как, примерно, Адриан Нюи създаде или по-скоро разви техниката на отдухването на задния дифузиор с изгорелите газове, които да запечатват въздуха под пода. Това в крайна сметка е използвано във Формула 1 още 83-та година от Рено, примерно, когато махат престилките и подовете стават равни. Пауло Д'Алесио доста подробно разказваше тази история на страниците на списанието ни през последните години. Тогава за първ път се въвежда тази техника с изпускателните тръби в пода и изгорелите газове да затварят въздушния поток. Адриан Нюи реално използва това много ефективно 2010-2011 година, когато Red Bull бяха отново на върха в формулата. Сега, дали някой нещо подобно може да използва в новите автомобили, било и от по-скоро време, е много трудно да се прогнозира. Нека да видим самите коли, как работят. Евентуално на тестовете в Барселона, надявам се да можем да погледнем към някои детайли по колите и да открием някакви такива връзки, но някои системи, които вече са били забранени, едва ли отново ще бъдат в действие. И кой по какъв начин ще прочете правилата, наистина от огромно значение за това как ще се представи. Според мен текат много интересни комуникации между конструкторите във формулата и ФИА за една или друга разработка, която да позволи да се спечели някакво предимство в шампионата. Наистина, това ще са страшно любопитни теми. Просто всеки един автомобил може да има някакви детайли, които да ни върнат назад. То винаги нещо ново е добре забравено, старо, да, разбира се, препроектирано, преизчислено и интегрирано в една съвсем нова конструкция, но това може би ще бъде така на любопитна част от работата ни в следващите няколко месеца. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.